Извинете, къде да... Аз съм Half-Life 1. Това е един начин да започнем видеото. Аз съм Half-Life 1. Ончо... How are your balls? Не е играл Half-Life. Ончо е Лига Адик. Big Gameplay. Затова решихме да направим експеримент и да сложим човек с 3000 часа в Лига, в Half-Life и да видим какво ще стане. Не би трябвало нищо да се обърка. Щях да кажа, ако гранатите в Half-Life не съществуваха, защото всички знаем какво става, ако дадеш на мюсюлманин какъвто и да е вид експлозив. Да, нямам какво повече да добавя към това. Пулката от това видео е да не давам на Нур повече гранати. О, чуба бе, брат. О, what? Ти защо не си котка? Мяу, мяу, нега! Какво съм? Натисни F3. What the fuck? О, той трябва да го чета. Не, слушай го. Помощ. Аз ще седна. Става, брат, какво правиш? Аз съм на тавана. Той ли? На тавана съм на влака. Маста якото. Нищо, брат, аз ще си седна. Голяма работа. Можеш да ме видиш. Да видиш краката. Над тебе. Не. Аз съм там спок. Да пробвам да се знам при тебе. Не. Той е сам. Що? Той е сам. Какво ще стане като пробвам? Айде! Не гледай над теб. Не гледай над теб. Не гледай над теб. Не знам, що съм над теб. Не съм махнал, не преча ли ти? Ами виждам ти краката. Значи всичко е супер. О-о. Ой. То се изглеждаше ли ти приятен човек там на влака? Много. Стигнахме почти. Айде. О. Чай малко, сега ще го забързам, гледаш ли? О. Бе. Аре отваряй вратата, бе. Аре отваряй му, Аз въобще какво съм? Detention Dr. Boomer Record to the Biological Birdwell Facility. It's inconsistent. Hello, Gordon Freeman. Big day today, Freeman. Влизам и просто нещо, което виждаме. Това.
crash about 20 minutes ago. Element of surprise! Я виж тук долу. Червеничко. Не го натискай. Защо? Не дей. My God, what are you doing? Come on, Gordon. You trying to get me into trouble? Каза... ела насам първо, ела. Не, всъщност, не, дай така. What the fuck? Може да се вземеш съда. Принципа, като имаме после ще ни хила, я виж? Що му грънам лазанята? Без значение. Виж, имам снимка на тебе. За какво скачаш? Как да видя нещо? О, холе, моле. Ляво дясно, ляво дясно. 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 What? Добре, туалетна. Добре, имам важен въпрос. Давай. Значи, представи си, че сега отиваш да си изминиш ръцете. И представи си, че аз се крия. Би ли ме забелязал? Не. А реално не се виждам. Аз без си имам камуфлаж с туалетната хартия. Виж го, той е аутист. Нищо не ми каза, че не ме е видял. Явно си прав. Ела си взем сега едно готино костюм. Какъв костюм, Дис? Така. Давай, ти си първи. Същия съм. Да, и аз. Той сега да му щупали главата, ако ме гледаше? Май имам много любимо хобби, да ти кажа. Май... Чао. Чао. Контрол рум. Please, Gordon, leave him alone until after Jason's sample. Има дявол. We've boosted the anti-mass spectrometer. Кой говори, дядото? It's about to go critical. What the hell is going on? What the fuck? What? Аншо, помощ. Къде си? В компютъра. Не. Намерих. What the fuck? Не. Как влезе пак, Аз не знам. Чай, сега ще влезе. We've seen yet. What the fuck? Now, if you follow standard insertion procedures, everything will be fine. What? Какво? Gordon doesn't. Какво става? Testing. あとはジョルノ任せたぞ。 Адо. Честа ще бъде твоя. Да натиснеш бутона. Натисна. Браво. Не, ще умра. Не. We cannot predict how long the system is operating.
О, да. Айде си. Ама, внимавай как го бутнеш, трябва много специално го бутнеш. Много внимателно го бутне. Има малък шанс, в който ще фелнеш всичко. Тъй че полека го бутне. О май гад. Добре, ще го бусна. Пак. Защо? Ти куче, ако не го срета. Какво? Нищо. What the fuck? Става. Да знаеш, има Friendly Fire. Да ти кажа. Ари, играй ми са. Те мерси си му слуша. Аре, пусти ме. Олеле. И това аз си го направих. Да. Ти за всичкото той си виновен ти. Мен, да. Да питам. Да питаш. Имаш ли друг ендинг на това? Ако го буташ? Да. Имаше. Млъкливе, брат! Бах ти, нега! Ай са гръмни. Аз не бих стоял там, брат. Съм убийца. Няма да съм убия. Ой! О, бах тя оттисна. Моля те, снимам. Имаш кробар. Имаш кробар. 本当になんて遠い回り道ありがとうジャイロ。Аз да падам ли? Не, за тебе съм. What the fuck? Твичи ли си? Той съм аз, да. Брат, защо го удари? Кой бе? Security guard, само биеше. Те са нормално. Имам пистолет. Ей! Да. А го отворя, Ти го отворя. Аре бе. Нема фила. Аз то нямам пистолет, Защото аз убих гарда. Защото ти го удари и той стана агресивен. Знаеш кому е скефи, ти нямаш пистолета мазялното. Never mind. Майко, аз не изглеждам добре. What? О, да. Аз... Не е натам. Так че не е там. Не е натам. Просто ма следва. What the fuck? О, хелт. О, благодаря ти, Господ. На П. А,
Оле, сигурите. Пистолет. Вземай. Ja. О, да. О, тук ние просто може да седим и се вземем безкрайни патрони, бе. Тъй ли? Да, вземай. Ама за къде сега? Бре, айде толкова си сега, таре. Не. Тук чувам някой. Малкото оцелих. Тук видях един. Помощ. What the fuck? Аз съм стъкнат. Има виж. Зад тебе. What the Сюпец. Не. Окей, айде. От мен да мине. Сега къде отиде? Къде отиде? Здрасти. Стресно. Как вам весна? Виж там. Добре, че ще там. Оле, бах се люгофрена. Ау, умри! Май трябва ти да дойдеш. Да се върне. Чай се, ела. На къде? Къде е това? До мене. Сега отиди там. Гледай сега, това сега ще го отворя. О, има гранати. Къде си? Чай малко аз да се... Окей, мама, сега. Да не са? Какво? Да не се? Какво? Ова, нацнете са. Как не умрях? Ооо, има приятел. Помощ. Не мога. Къде си? Па на канала. Защо? Така. О. Има човек в контейнер. Оле, помощ. Ти не трябваше да го прави, Виж, Да. има там човек в контейнера. Цели? Да, понякога се показва. Само да се покаже. Само да се покаже. Не мисля, че се покаже повече. Ако искаш ще Имам ги това. Оле, то се самоуби, бах тя от ста. What the fuck? Виж отгоре идват. Аз ще направя малко екстремно. О!
Къде си? Не питай. Ще питам къде си. О-о. Помощ. Помощ на мемите. О. Чакай, къде си човек? Помощ. И... Малко не мога. Оля, виж какво номери. Да, аз го убих. Браво. Исках да се скрия в тази кутия, ама то беше там. Ао. И от негова територия го направих на моята. Къде си? Аз нямам нищо! Къде ще? О, фак. Виж. Аз нямам да правя те. О. What the fuck? Кръста. Не. Какво е? Не знам. Защо? Може да го стреляш. Не мога! Ти имаш ли въобще нещо в себе си? Аз нямам абсолютно нищо в себе си. О, ами... Малко съм спектейтър. Нищо. Аз съм готов, чакам те. What? What? Къде? Какво направи? Къде отиде? Тук съм. За какво активира? Активира... Ти... Активира нещо. Какво активирах? Не насам. Сега с мене. Сега ще видиш, че като стигнем етажа, който трябва и ще цъкнеш всичките бутони и просто ще остава, се можеш. И ще тръгне. Има ли поне музичка? Не. Хук е назад. Ари бе, поснима бе. Мерси, че ме послуша. Бомбора клят, what the fuck? Бърнева. Hasta la vista. Never mind. Ти ми наби буквално 0. Момче. Я ме отвори. Да ти отворя. Да ме отвориш. Еде. Все. Ева. Жития. Нямам идея. Я, виж, Е виж. това. Не, моят човек загубя. Нямаш пистолет. Имам, ама... Ще да го ползва? Ако падна в водата, умирам ли? Пробвай. Ау, няма да пробвам. Ау, damn. Сега малко поза. Мога бутам, де. Не мога бутам. След крава се стъкна вътре и сега не мога бутам. Те, ще моля те смогат. Да, съм. Успях. Те ли? Да. О, поста. What the fuck, бе? За тебе. Елт. То сега да му гръмна ли главата?
Това воля. Къде? Изпи го. Айде да се ходим. Айде. Оле. О. Ао. Чай, кой си ти, кой е той? Не знам. На къде бе? Вау. Малко много те застреля. Аз много тежко трябва да умра. Пастеловиста, бейби. Аз съм невидим. Не си. Още си така. Сега на 4 съм, сега. На такива мене? Да, моля. Ако ме убиеш. Казах, ако ме убиеш. Доста коловка ме, брат. Ако охни още веднъж. Transmission. Soldiers have arrived and they're coming to rescue us. Тос май каза нещо важно, което е за плота и лора на историята и на играта, Ама. Nice and easy. Те са много. What the fuck? О, не. Окей, сега може. Сега може. Ама аз го убих. Помощ. Къде е гранатата? Найс. Ей, това искам. Показваш ми, че искаш хелп, това ли ми показваш? Да. Аре де. Мокрова ей. Мога. Искаш ли? Да. Ой. Дай. Брат, за кого ви сега? Ох, но са досадните. О, колега, остави го това на мене. Бам! Найс. Ба, какво се е родил черен? Има хлеба. Олеле. Олеле. Какво? Олеле. Олеле, брат. Тук му. Али издаш моя шеф. Зад тебе. Ау! Що го уби? Кой е? Никой не съм бил.
О. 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 О, ляво дясно. О, ляво дясно. О. Не будете мой човек. Ах, ти го one-shotнаха, what the fuck? Тупи. Добре дошъл в Макдоналдс. Да, бих поискал да седиш там, като за вече. Не, загубих си рамочите. Да. Човек. Аз не съм. Аз ги. Бам! Бам! Пана е долу. Окей, извиняй. Няма, ще му помогна. Като бял човек. Не! Какво направи, бе, брат? Ей, не го би. Оле-ле. Искаш да го рекрейтна. Гледай сега. Ми викаш, че това всичко се случва само заради мене. Да. Пролека, бе, да. Не влизай там. Смъртнот. Какво? Смъртнот. Нищо не разбирам, но добре. Сами ще. Я застани, ей тук. Застани, ей тук. Виждаш ли този бутон? Пичаш ще му уби. Виждаш ли го този бутон? Виждам го. Не го стреляй. Стой там.